Какво е това, кажи? Окунки. Лукумки? Великденски. Да. А това? Окунки. И то? Как се прави тестото? Баба ти Магди ще каже. Баба Маги, как се прави тестото? Яйца, захар, мазнина, Ама кажи по колко? Какви дози? 12 яйца, 12 яйца, Това е за конска доза. кило и 200 захар, кило и 200 захар, добре. кофичка кисело мляко, кофичка мазнина, Каква мазнина? по избор. Мас, олио, масло, Всичко става. Ти какво сложи? От маргарин. всичко е сложила. Аз сложих от всичко. От всичко по-малко, общо една кофичка. Кофичка мас и кофичка кисело мляко. В киселото мляко щипка сода, Добре. а в цялото тесто бак пулвер 2 и 4 амонячни, Добре. лимонова кора настъргана, портокалова кора настъргана Оле, то много работи, бе. и сока от тях, лъжица ракия, Ракия? есенции, може да се сложи есенция с масло, есенция с ванилия, Ти какво сложи? есенция ванилия, Есенция. 4 на прах и 2 течни. Оле, ще мирише яко на ваниля. Добре, и лукум. Лукума се слага допълнително по желание. Колко парченца слагаш лукум? 5 кутии сме купили, може би 6. 2 парченца на... Брашното, Това са нарязани парченца. брашното, Едно е, парченце го режем на 8 и слагаме по 2. Слагане по 2. брашното е около 3 кг. Колко време печем? 12 минути. 12 минути се печат. след 12 като- минути на загрята фурна на 200 градуса. Не, на по-малко. На 180. На 180. 12 минути на 180, горен-долен рилтан. И вентилатор. Без. Без вентилатор. Те като се замесят, хубаво е да престоят няколко часа на студено. Ние ги замесихме с нощи и днеска ги печем. Айде да видим партидата. Чакай. И възгоряха. Брашното, което се пресява 2 пъти, се слага щипка сол. Една лъжица чайна съм сложила. Не са изгоряли. Добре са. Разбира се. И слагаме нови за 12 минути. Могат да се правят с машинка, могат да се правят на Ще топчета. правим ли окраска отгоре? Някаква окраска ще правим ли? Могат само с пудър да захар. Може Шоколад да се може ли да си сложи? Шоколад. Вътре може да се сложи плънка от сладко или шоколад, Супер. който както желая. Браво. Бама ги разчупи една. Добре. Така през средата. По-голямата. Добре. Айде. Чупи. Ето лукумчето. Браво. Като бишкотки. Супер. Айде да е сладко на всички.